Ако ти имаш свободна професия, това ведива за тебе. Виж, вчера бях на консултация с една жена и тя има свободна професия, всъщност тя е зъболекар. Искаше да почне да продава онлайн и аз си казах, добре, имаш някакви идеи, но истината е, че ние продаваме онлайн някакви неща, не защото искаме да изкараме пари от тези същите неща, а защото искаме да изкараме пари от последващи покупки. Тоест ние използваме онлайн продажбите за стръв. Ако ти имаш самонаета професия, в която ти трябва да работиш, за да изкарваш парите, твоята крайна игра е само една. Нямаш други видове начини за да изкараш повече пари и да имаш повече свободно време. Нямаш други варианти. Единственият ти начин е да наемеш други хора да го правят за тебе. И сега знам какво казват повечето хора тук. Повечето хора казват, Ник, аз ще обуча или си кой да прави плочки там, или да прави по-добре зъби по начин, по който аз ги правя, или каквото и да правиш там. И той, като се научи, после ще избяга. И познай какво? Всички имат точно този проблем. Всички хора, които са на твоето място с тази професия, с всички тези параметри. Ето как се решава този проблем. Този проблем се решава, като създадеш дигитален курс, в който караш хората да платят, за да ти ги обучиш с твоята експертиза, с твоите години опит. Точно така. Създаваш дигитален курс. И сега тук вариантите са два. Дигиталният курс може да се продава на печалба. Това е първият вариант, страхотен вариант. Супер. Аз съм продавал дигитални курсове и обучения за над 700 000 лева, така че гарантирам ти, може да се продават доста неща на печалба. И вариант 2, не го продаваш на печалба. Обаче имаш басейн от хора, които можеш да дообучиш и те да работят за тебе, познаеш що? Защото ти си ги обучил. Така че, каквито проблеми имаш ти, ги имат и други хора. Мисля, не си само ти с тези проблеми, не се притеснявай. Целта не е да изкарваш пари. Никога не е било това целта, нали? Целта е да правиш нещо, което харесваш и да имаш свободно време за нещата, които обичаш и хората, които обичаш. Това е целта. Не ти трябва повече пари. Гарантирам, трябва ти свободно време, хобита и най-важното нещо в този живот, да имаш добри връзки с хората около себе си. За това е нужно време.